Сега искам да покажа тук как може да си пробвате алтернатора, дали ви зарежда, дали не ви зарежда, защото навсякъде или ако сте решили да си купувате второ употреба алтернатор, как да го проверите така в домашни условия, без тенто, без нищо. Отделно, нали, да си го видите дали ви работи, защото знаете, по сервизите много лъжат. Постоянно изказват, че това едно не работи, друго работи, затова ще са необходими няколко неща. Един прост мултиметър, бормашина, акумулатор, една пробна лампа и кабели за подаване на ток. Така, за вас сега Garage Auto Electric ще покажем как да се проверите алтернатора, дали ви работи добре или не. Вземаме алтернатора. Его слагаме тук на магнито. След това закачаме пробната лампа с две крокодилчета, виждате. Тук има една букса с две кръчета. Една това по-близкото кръче, където е към центъра. Тук слагаме плюса на акумулатора. Плюса от акумулатора отива е тук на болта за тока, който е. Е така. А пък минуса отива на корпус. Ето така. И включваме. Другия край на пробната лампа отива на плюс, тук на акумулатора. И виждате, лампичката светва. Виждате, лампичката светва. След това закачваме мултиметъра. Имитираме все едно сме в автомобила. Пускаме го мултиметъра. Така, и го закачваме тук. Пак на акумулатора. И така. Какво виждаме? 12,24 волта имаме в акумулатора. Ето го. Лампичката свети. Това означава, все едно сме седнали и сме дали на контакт колата и там са светнали лампичките. И сега, като завъртим това нещо, лампичката трябва да угасне. Това означава, както в автомобила, като всичко ви е наред, го запалите, лампичката, която е с червеното акумулатор, че гасне след стартиране. И тук трябва да стане също. След това ще проверим и какво напрежение отдава нашия алтернатор. За целта е използвана бормашина. Тук или може да ключ да сложите на това беше 24, или аз използвам такъв Torx T45, който влиза ето тук, виждате. Ето къде да покажем. Ето така. Включваме бормашината в мрежата. Може и с винтоварът. Късната пера, който каквото има. И така, приятели. Вкарваме и леко започваме да така, да завъртаме и съответно гледаме лампичката и данните на мултиметъра. Ето, приятели, лампичката угасна. В момента нашия алтернатор зарежда 14,35 волта, което е абсолютно перфектно. Виждате. Сега, сега гасим автомобила. Так? Изгасваме, лампичката свети. Даже малко подзаредихме нашия акумулатор.
Това е един елементарен способ, който може да използвате такава домашни условия. Виждате, не е необходим някакъв тен, кой знае какви технически умения също така не са необходими. Просто се проверява алтернатора, всъщност работи перфектно, зарежда добре. И няма нужда от ремонт. Тук се проверява лагерите така, дали имат луфт, като го завъртите, дали има някакъв шум. В случай няма нищо, просто е перфектен. Когато са разбити лагерите, като въртнете, тук се получава нощ шушене, такова стържене. Това означава, че трябва да се смогат двата лагера, защото в един момент е възможно да заклинат, да забият и да не може да се върти алтернатора, съответно и двигателът няма да може да превърти и се получават неприятни ситуации. Ами това е за сега от нас. Гледайте ни до следващия път. Auto Electric.